защото не може, примерно, една... Едно, примерно, нарушение по закон за движение по пътищата, ако не е толкова драстично или не е след употреба на алкохол, извършено с изключителен цинизъм и арогантност, да го преследваме по наказателно процесуалния с три инстанционно съдебно производство. Сами знаете, че това е доста бавен, доста сложен, доста разведнема процес. Напротив, тези бързи, незабавни административни мерки, като отнемане на свидетелство за управление, сваляне на регистрационните табели на автомобила, отнемане на самия автомобил и закарването му на някакъв паркинг, който функционира, че може да бъде обособен. Било в кадрово, може да бъде жандармерията, защо не? Това ще бъде много по-реална, много по-ефективна санкция върху всеки нарушител. Всеки от нас знае колко му държи, когато го дари по жалба. В този смисъл, едно отнемане на автомобила, независимо от чия собственост е автомобила, би ви дало със сигурност ефективност и би имало силно превантивен и възпиращ ефект по отношение на евентуално други извършители. Защото когато и вас знаеш, че на Георги си му взели автомобила, той ще се замисли дали ще нарушава закон на другите пътища, с такава степен, честота и арогантно, както и е първи ден. Така че това, за което съм аз лично за и това го тази мога професионален опит, не тежестта на санкцията, а бързината на нейното налагане, защото само по себе си бавното съдопроизводство е лошо производство, така че бързината на наказанието и неговата неизбежност. Имам предвид неизбежност, имам предвид събираемостта на глобите, които колегите от КАТ може би ще кажат, че събираемостта вероятно не е толкова висока, колкото си иска на всеки от нас. Защото това има както оперативен ефект, така и в крайна сметка, като ни бюджет. Така че.